Здравейте! Включвам се за едно видео. Тук един господин в коментар ме пита дали 20 ватово моторче може да върши работа. Според мен би трябвало да може да върши, зависи редукцията дали позволява за чеверме. Според мен дали ще може да прави, защото на този видеоклип ми пише. Според мен би трябвало да може, важното е редукцията да може да държи и да може да се направи за регулиране на оборотите. Ще му е много по-лесно. Аз искам да ви покажа с какви мотори работя, не че правя някаква реклама. Моя дядо е купил един мотор, имам два мотора за подарък от майка ми, пратени от Гърция, и тях не съм ги използвал двата, понеже този, където дядо ми на жена ми, баща и го е взел, съм доста доволен. Той е с обороти и на 12 волта работи и е доста по-практичен. Сега ще ви го покажа. От няколко години работя с него, направили сме доста чевермета, и зайшки, и ягнешки. Ето го мотора. Пише, че от Гърция произход. Ето работи на 12 DC и на 220. Ето копчето за оборотите, бушонче, копчето тук показва, чак цвета е сменил, не знам дали ще се види на видеото. Тук, където се нагрява предната част от джърта, е доста по-различен цвета. Това е за стопоряване. Тук се муши един метален прът, за да може да седи като контра, да не се върти мотора, понеже е тежко агънцето или което сложите. И от тук се затяга шиша, тук се затяга оста на мотор редуктора. Това е... Добре. Ето тук направо може да си го сложите на акумулатор, къде се вика, и да върти. Запитник някъде като отидете. Не съм го пробил, не знам колко време ще изкара. Може би някой, където разбира от електроники и такива работи. Браво, давай, върти! Няма празници. Подготвят се хората, явно състезания ще ходят. Така. Това е за 220 в мрежата. Така, ето го. Един мотор от Гърция от майка ми. Тук малко по-различно. Тук е с бушонче и копче. Пускаш директно. Има един недостатък при тези и ще ви обясня след малко. Затова съм си приготвил режена. Този режен е за да речем нещо като пилета, нещо да увиете месо на него, каймие, такива работи, да печете. Той е по-тънък, но е квадратен и държи на тежест, а пък и все пак има две опорни точки, които, нали, трябва да се сложат, да речем, тук и в друга край, и държи. И така, ето го и другия. Те са еднакви. Сега не пише, не мога да го извадя, не пише колко вата са. Нямам си ни идея. Сигурно може да се замерят, но не сме си правили труда. Ето тук се вижда, че мотора е малко по-различен някак. Като гледам, даже това е май само мотор без редуктор. Както го гледам, мога да ви покажа. Няма механична част. Мисля, че е само някакъв мотор падерза, може би вътре е редуктора. И ето го мотор редуктора. Този май под за натоварване, може би.
защото гледам го, че и този е такъв някакъв. Тук не се вижда, съм го виждал. При тези, където за оборотите не може да се намаляват, има един малък проблем, че когато не направите месото да е балансирано, се получава едно превъртане. И като се превърти по-бързо, минава през жърта по-бързо, не може да се нагрее. Ето тук сега ще видите дупката. Вкарвам тук. Ще трябва да отлабя малко. Отхлабвам. Вкарвам го. Завивам. И има един малък луфт. Вижте. Так. Това нещо не е хубаво да се получава, защото когато има дебаланс на месото, не е хубаво заоблено, позиционирано, се превърта. Виждате колко е значителен този луфт. Получава се превъртане и пропуск на пичане. Не може да се напече там месото и да се изпече. Аз лично използвам един друг прът, без дупка, когато се затяга, да речем, тук може, да речем и тук, но ще се смачка, понеже тук има дупки вече, и като се натисне тук, няма това превъртане. Много е важно да го няма това превъртане, защото ще ви остане там сурово. Това е от пробите, които сме до сега, като сме пекли, сме го установили. И още на първото правихме заешко чеверме, се разбра, че работата трябва да се изпипа. Това е за моторите, за чеверметата. Това, аз съм много доволен от него. Пак ви казвам, не съм фен на марки, глупости, работи, нито правя реклама, просто това е закупено. Взел съм го да го използвам, след 1-2 години пристигнаха тези. Имам ги сигурно от 3 години, но освен, че съм ги пуснал да видя дали работят, не са въобще барани за тази работа. Понеже човек, като е доволен от едно нещо, си работи с него. Поне нямаме възможност да си правим експерименти, да се мъчиме. За 20 волтовото моторче, където човека ме пита, би трябвало да може. От 20 до 30 верно има значение, но както казах, има две опорни точки. Все пак може да пробва, да види с нещо друго, дали държи на нагряване. Нещо, дори е така само да хване, когато работи, лекичко да му направи съпротивление, да седи 5-10 минути, да види дали нагрява. Ако нагрява, той сигурно ще изключи мотора. Тук имам един мотор, където съм пробвал да правя шнек за смес, за гранула. Този мотор съм сложил за обороти копче от шлайф. Бях му сложил един друг, но омовете не издържаха. Мисля, че омове се казваше 95 или 100 и нещо ли беше ома. Изгоря и това е майче 600-700 ома и държи. Не стана, това е моторче от Зануси. Такива кафе машини стари. За сметана, шоколад, може би такива са. Това е от Бианчи. От това стана, не нагрява, но трябва адаптер. Това е на 12 DC. Фокусирам, а не мога да го хвана. С един адаптер, едно копче за обороти и работата стана. Направи си редуктор. То се вижда, че и липсва мотора.
И работа с такъв редуктор на шнека, който ми поддава сместа за гранулатора. Много по-лесно се работи там с такъв шнек. Закупих си пружина, направих си го и така, доволна работа. Така, че за 20 ватовите мотори мисля, че би трябвало да станат. Важното е да не нагряват. Ето този нагрява. Има си някаква защита. Не изгорява. 3-4 пъти съм го тествал и като нагре изключва. И като седи вътре в мрежата, след колко време е пак, като изтине и се включва сами. Не знам, тук нещо е почернело, но не е изгоряло. Работи си. Сега дори да го включа, ще тръгне. И не разбирам от мотори, но не може да работи дълго време. За минута-две, нали, да подаде нещо, да направи нещо, става. Но от 5 минути, някъде 10 минути нагоре, нагрява и се изключва. А това съм му мерил, в кутия съм направил. Мерил съм му температурата с термометър и без вентилаторче държеше от порядъка на 38-40 градуса покрай него. 3 години работа с него, не е мръднал мотора, нито издава някакви шумове, нито нищо. Доволна работа за човек, който се занимава и с кафе машини. Изпадат му разни такива работи, където може да си направи от нещо нищо. Така, довиждане от мене. Приятно изкарване на празниците, вкусни чевермета да си направите, на здравици да вдигате и най-важното е не на злобата. Само любов и здраве. Чао!